Сега ще репетираме песента «Тамбурист» от начална школа за гадулка. Трайностите са 2/4 и половина. В този порядък върви цялата скороговорка. Ще репетираме отделно цялата песничка с тон ми, средна струна на гадулката, фа диез с средния пръст и сол диез с безименния пръст, съответно на тези две отметки, които се направи. Готови? Тон ми.